намеря кабелите за изключването. Любопитно той за тос. Възпитание не е прост, дигам тос. За теб съм просто виртуоз. Методите непонятни, приятни пътища обратни. Ходи да провериш къде се ръд всички гладни. Имаш лична гледна точка, аванта е браточка. От толкова бързане ти заседна сливенска плочка. А от моя страна коректно казвам ти го директно. Да изчезваш от тука, стои парфюмче туалетно. Сега си под картеча, думите с тях сеча. Застанал си на пътя ми, не мисля, че преча. Странище ми е и скетча. Тъпваш пота на клет, бръкна в кофата смет. Изряза моя куплет, въобще не си наред. Често да си призная, най-любимото ми нещо е да се смея. Накрая не бързам за рая, но и ти не си се забързал. Кът си направил веднъж пристал, не значи га ще си вързал. Започвам веднага директно със следното положението. Ебах ти затегнат да положиш толкова труд. С лекота се пренебрегни, споко с нервите ми вика чак. Врата не ти се стегни. Това е толкова подло, сигурно го кроиш от детство или някакво мутирало в теб генно наследство. Но това не е финал, ти не знаеш как ще свърши. За сега си тръгвам, аз не се занимавам с мърши. Само да отскочим от заведението за една минерална вода. Трети удар ти първо посягане, егото ще пръсна. Антиестинска историята е на хората им омръзна. Това е очевидно, не бе даже очевадно. Още те издържат ваше ли говориш за оръжие хладно. Даже си за реалите, стас постъпка на мангалите. Отгоре на трактора, да бе напалите. Два дена безсъние са тези заспалите. И директно фаталите, само с демо вокалите.